България е единствената страна в Европейския съюз, в която туристическите услуги продължават да се предлагат почти без прекъсване от май 2020 година. Приемаме всички необходими мерки за най-висока сигурност, така че вие и вашето семейство да сте защитени от COVID-19. Насладете се на ваканцията си и преоткрийте многообразието на България.